Разказът за жената змия е вдъхновен от българската народна митология. Едно време, в едно от прекрасните български села, живееше една млада и красива девойка на име Мария. Тя беше изключително добра и мила, но също така и крайно тайнствена. Един ден, докато гонеше овцете на хълма, тя открила малка змия, която беше ранена. Мария я взе и я отнесе у дома си, където се грижи и храни с мляко и хляб. Въпреки страха от змията, тя я гледаше като своя малка приятелка. С времето, змията стана все по-голяма и красива, а Мария получи специален дар. Тя придоби умението да се преобразява в змия. Стана добре пазена тайна, която само няколко близки приятели и семейството й знаеха. Всеки път, когато Мария се преобразяваше, тя ставаше невероятно гъвкава и бърза, като получи и силата на змията. Времето подмина, а Мария реши да използва своя дар, за да защитава хората от злото. Тя се бореше с зли чудовища и ловци, които правеха неправда в земите си. Нейната смелост и умения привличаха вниманието на всички хора, които я наричаха жената змия. Скоро жената змия стана легенда в региона и хората я търсеха, когато им беше нужна помощ. Тя използваше своята сила, за да защитава и помага на хората в нужда. Нейните добри дела разнасяха славата й из цялата земя. В един момент обаче, един зъл владетел на име Николай реши, че жената змия е заплаха за неговата власт. Той нареди на своите ловци да я намерят и уловят. Тъй като Мария беше способна да се преобразява, срещу нейната воля тя беше хваната в една засада и затворена в тъмницата на Николай. Години минаваха, но Мария не загуби надежда. Въпреки страданията си, тя се преобрази и се измъкна от затвора. Събра кръстоносци, които възстановиха борбата за свободата и храбростта. Заедно те се бориха срещу злото и освободиха хората от тиранията на Николай. Жената змия се върна в своето родно село като народна героиня. Хората я приветстваха с радост и благодарност. Мария продължи да помага на хората в нужда и да води справедлива борба срещу злото. И така, жената змия създаде наследство от смелост и състрадание, което ще оцелее през поколенията. Нейната история се разнасяше през времето и превръщаше жената змия в символ на надежда и защита.